Казвам се Исая Терзийски и съм изследовател. Живея в Сърнегор, на 445 метра над морска височина. Тук, с моето семейство и група подбрани учени, сме създали средище за изкуство и научни постижения. Да започнем с изкуството. Ars longa vita brevis, казват древните учени. Да овладееш изкуство отнема дълго време, а животът е кратък. Така е и с научните постижения. Нужни са много наблюдения, експерименти и размишления, за да разберем как и защо се случват нещата около нас. Затова, без да губим време, се втурнахме да изучаваме нашият интересен и непонятен свят. Започнахме с космоса. Изпратихме в стратосферата балон с научно оборудване. Той се издигна на повече от 30 км височина и събра всякакви научни данни. Освен многото сензори за температура, влажност, гама радиация, балонът носеше и камера, с която се срещнахме лице в лице с открития космос. Явно, това означава да видиш звезди посред бял ден. Това, което разбрахме за космоса, бе, че е твърде голям, а Земята е като песъчинка в океан от галактики. Нещо като планетата на Малкия принц. Тя била толкова малка, че той можел да види нов залез, само като направи няколко крачки. Малкият принц се грижил за своята планета. Почиствал редовно вулканите и внимавал да не пораснат боабаби. Аз и моят екип също се заехме да наблюдаваме нашата планета и да се грижим за нея. Започнахме с инсталирането на изследователски станции, които да следят времето, атмосферното налягане, влажността, замърсяването, радиацията. Събираме всички данни в нашия сайт meter.ac, а информацията е достъпна за всеки. Най-голямата станция е издигната в нашия двор, Сърнегор. Продължихме да разширяваме нашата мрежа, като инсталирахме станции в Националната астрономическа обсерватория в Рожен и дори на най-високия връх в България – Мусала, на почти 3000 метра над морска височина. И сега това е върха. Виждаш ли го? Ето. С моят екип анализирахме данните и се питахме – какво още можем да направим, за да бъде светът по-добър и по-безопасен? Така решихме да измерваме количествата на радон. Радонът е тежък радиоактивен газ, който се отделя от земята и се задържа в ниските помещения на сградите. Той е много опасен за здравето на хората и особено на децата. Веднага се заехме и създадохме собствен уред за измерване на този опасен елемент. Ето това е уреда, който ние сме разработили с южнокорейски сензор и е тип ионизационна камера. Също мери температура, влажност и налягане на помещението. Добавили сме 2 Geiger Müllerови броячи, както основните ни бета уреди, които разработваме. Започнахме незабавна инсталация на нашето ново изобретение. Това ни доведе в село Бели Искър, на 1097 метра над морска височина. Това е уреда, който де-факто първият от тази версия ще бъде инсталиран тук, в Бели Искър. Освен уреда за измерване на радон, тук ще инсталираме и поредната метеостанция. Тя е още по-усъвършенствана от предишните.
ще наблюдаваме времето и дори посоката и силата на дъжда. Значи, това е клетката, която ще сложим. Метеоклетка. Опитваме се да спазваме метеорологичните стандарти, така че измерванията, които ще ги правим тук за температура, влажност и налягане, да бъдат сравними с останалите хора, които ги измерват такива величини. И другото, което ще сложим, е един доплеров радар, който за пръв път виждаме такова чудо. Ето го тук. Ето това е той, който ще го сложим на върха на стълба. И той може да разпознава типа на валежи, посока от която идва, скорост, която падат. И както катеджийските радари засичат скоростта, това засича няколко параметра в повече. Валежи, скорост. Ще го видим какво чудо на модерната техника. По американските филми с такива радари, само че монтирани на автомобили, гонят тайфуните. Всички са гледали. И това е малкото, братче. Доплеров радар. Предстои ни много, много работа под палещото слънце. За да не изоставаме от графика, поемам нещата в свои ръце. Дай газ. Върху тази основа трябва да издигнем стълба с научното ни оборудване. Всички уреди трябва да се свържат с ток и интернет. Затова сме изкопали канал, през който да минават кабелите. Едно от големите предизвикателства ще бъде пресето това гофре, да минат всичките тези кабели, които ги взехме. Ами това е малко наистина предизвикателство, защото гофрето не е много дебело. Държи отгоре, ти гледай отдолу. Добре. Гого, елай, дръжи ти. Готово е. Сега нивелиран ли е? Трябва да промушим кабелите. Едно, две, три, четири, пет, шест. Стани. Да, всъщност презумцията ни е, че този порт работи, а той може и да работи. Ами да. След тия бокуци да ти ги махнали или не искаш да ти ги оставя? Пръскайте нагоре и капчета си западат върху него. А ние ще видим дали идват данни. Пръскай постоянно. Постоянно. Тук след сайси. Тук тия последните часълца показват, че има някакъв валеж. Изкуствен случай, но все пак валеж. С моя екип също проверяваме данните. Ще успеем. Станцията ни работи безупречно. Остава да инсталираме нашия уникален уред за измерване на радон. Не. Той спечелил играта. Радон е 8-9 пъти по-тежък от въздуха и се отаява в ето такива помещения. И затова трябва да се мери по-ниско. Значи тук се очаква да е най-високата концентрация долу в ниското. Ами радона се смята за втората по опасност заплаха срещу здравето от гледна точка на белите дробове след тютюнопушенето. Тъй като той е газ, който не може да бъде усетен, няма мирис, няма вкус, няма цвят. Когато е в по-голяма концентрация, има по-голяма вероятност продукти от неговия разпад да останат в дробовете и да продължат да ги облъчват вътрешно. И това е причината по принцип да се знае в постройките каква е концентрацията на радон и когато е твърде висока да се взимат мерки така, че да бъде намалена посредством по-добро проветрение, вентилация или изолация според това каква е причината. С моя асистент правим последни проверки. Всичко изглежда добре. Един успешен ден за нашата малка изследователска общност и за световната наука.
Нямаме време да празнуваме дълго. Продължаваме нататък. За да инсталираме уредите на подходящи места, ниско и близо до земни разломи, се обръщаме за съдействие към нашите колеги от Националния институт по геофизика, геодезия и география. Тук, в сейзмологичния център, се наблюдават, измерват и записват всички земетресения на територията на България и околните страни. Тук се осъществява непрекъснатия мониторинг, като дежурните обработват сигналите от мрежата от станции, разположени на територията на страната. Към момента те наброяват 41 станции и, както виждаме, покриват цялата територия на България. За да изчислим, за да определим епицентър на едно земетресение, ние трябва да имаме запис от минимум 3 станции. Затова, когато, например, тук някъде стане земетресение, ето виждаш колко хубаво е обкръжена тази зона и ние ще си определим епицентъра с много голяма точност. Последното такова силно земетресение, което в България причинява и жертви, е било през 1977 година, когато ето тук в Свищов падат 2 блока и загиват много хора. Така че сега, когато се изчислява сейзмичната опасност на страната, се вземат предвид както локалните източници, които се намират на територията на България, така и опасността от ето това дълбоко огнище в Румъния. Това е старата аналогова апаратура, която функционира от преди 30 години. Тогава за всяка станция е имало по един или два такива барабана, на които са се записвали сигналите и дежурните съответно на ръка са обработвали, са изчислявали епицентрите. Трудно е да се повярва, но някога хората не са имали компютри. Измервали са всичко с механични уреди и са записвали данните на ръка. Тук, в сейзмологичния център, са запазили много от тези уреди. Като този хелиограф, с който се измерва продължителността на слънчевото греене. Или магнитният вариометър, който измерва интензитета на магнитното поле. Нашите уреди за измерване на радон са много, много по-прецизни. Уточняваме с колегите в кои техни станции можем да ги монтираме. Благодарим за съдействието и поемаме към родният ми град – Пловдив. В момента сме в сейзмичната станция в Пловдив към института по геофизика. Те бяха така любезни да ни предоставят всичките бази, в които можем да инсталираме такова оборудване. Дори част от разходите по тези устройства са споделени. Те купиха 10 броя от тези южнокорейски сензори и ги инсталираме в тяхни бази и тук правим първото пилотно инсталиране. Мрежата е готова, уреда е окабелен. Да видим сега как ще работят нещата. Монтираме го на окончателното място, ето тук. Понеже сте в непосредствена близост, а стаята по принцип е в пълен покой. В момента вашите крачки бяха отчетени. Предизвикахме леко земетресение. Всичко това в момента, даже ако се обадим на дежурните колеги в София, всяка една стъпка, която я правим, са минимални микроколебания, които са отчетени от апаратурата. Сейзмичният сензор на геофизичния институт, базата в Пловдив, специален сензор, който детектира всякакви земетресения. Като статистика водим тези колебания, които са над 2,4 като магнитуд, като интензитет. Всички, които са под 2,4 до 2, ги водим просто като статистика, другите не се отчитат. Земетресенията са едни от най-опасните природни бедствия на Земята. Някои от тях предизвикват огромни вълни, цунами, които могат да отнемат живота на хиляди хора. Както разбрахме от колегите в София, най-опустошителното земетресение в България е било през 1977 година. Тогава баща ми е бил на 3 години. А най-мощното земетресение в света е регистрирано през 1960 година в Чили. Въпреки многото изследвания и научни открития, все още няма сигурен начин да се предвиждат земетресенията. Нашата научна хипотеза е, че систематичното измерване на радона на места, на които има разломи, би могло след време да се използва за предвиждане на земетресенията.
А това би било много, много важно. Значи аз трябва да кажа, че не съм специалист геофизик, но това, което ми е наивната представа, е, че там, където има разломи, предстои да се случи земетресение с увеличаващо се напрежение в скалите, е възможно преди самото земетресение да се появят пукнатини, през които да премине повече от обичайното количество радон. И, да кажем, преди самото земетресение да се е случило, дори дни или седмица по-рано, да се види, че има увеличение в концентрацията, което не може да бъде обяснено с други причини, като промени в сезона, в температурата, в налягането, в вятъра и така нататък. И това би могло да служи като някакъв вид предупреждение, че може би предстои някакво такова събитие. Но това всичкото за сега е по-скоро в сферата на теорията и не е доказано и се търсят такива връзки и за тази цел са необходими повече данни. Значи има смисъл да се сложат такива сензори на много стратегически, да ги наречем, места с разломи и да се следи дълго време как се променя динамиката на концентрацията на радона във въздуха, след което да се търсят връзки евентуално с настъпили сейсмични събития. Това и правим. След като монтирахме нашия уред в сейзмологичната станция в Пловдив, очакваме да получим данни от него. Я да видим сега. Има ли данни? Ей, няма данни. Има ли данни? Не, няма данни. Няма. Няма дошло данни. Техническите проблеми не ни плашат. Веднага викаме на помощ експертите от нашия екип. Те пристигат с гръм и трясък. Малко нататък трябва да дадеш. Летя не ти трябва. Както се очакваше, щом експертният ни екип пристигна, всички неизправности бяха отстранени. А, ето дойдоха данни, бе. Ай, стига, бе. Ето ги. Ето дойдоха данни. Втори доклад, Стоянчо, втори доклад. Радон 11. Данните за радона 26 градуса. 51% и... Да, ето виж. И си казва точно от кой адрес идва във вътрешната мрежа. Чудесно. Еми, айде. Чистото имаме данни, значи. Всичко успешно, лайска. Още един успешен ден. Още една измервателна точка в нашата мрежа meter.ac. Инсталирахме над 30 уреда за измерване на радон. 17 от тях са в сейсмични станции на Националния институт по геофизика, геодезия и география. Други разположихме в обсерваториите в Рожен и Белоградчик към Института по астрономия и в Нов български университет. Имаме и 4 специализирани уреда в пещерите Ухловица, Бисерна и Саева дупка. Събираме и обработваме информация от почти 300 станции в България и околните страни. Като малкия принц, ние наблюдаваме нашата планета и се грижим за нея, за да направим живота по-добър и по-безопасен. Но не забравяме, че най-същественото е невидимо за очите. Нашите уреди ни казват какво се случва, но не могат да ни кажат защо. Защо сме тук? Откъде идваме и на къде сме се запътили? Това са важните въпроси за мен. Знам, че отговорите са някъде там. Казвам се Исая Терзийски и съм изследовател.